EA Sport. Здравейте хора, аз съм Зари от БГ и днес ще играем в FIFA 15. Така, искам да ви кажа малко по-късно днес, 24-ти, играх срещу Реал Мадрид и ги бих със 7-0. После ще ви покажа снимка към края. Добре, ако искате и сега можем да изиграем един матч срещу Реал Мадрид. Аз съм съгласен. Добре, хайде да изиграем един матч срещу Реал Мадрид. Побърках се, извинете. Така. Я Лига, Ла Лига. Така. Спираме Реал Мадрид. Нека да започваме. Така, ето това ми отбора. Така, май, ще бъде за любимите ми екипи. Извинете, айде. Те ще си бъдат с обикновените екипи. Добре, да изчакаме само да зареди. Така. Моля ви, напишете ми долу в коментарите кой е за Меси, кой е за Роналдо, кой е за Барса, кой е за Реал Мадрид. Добре, нека да започваме пас. Добре. Чопка не беше така. Нямаше да е ръка тук. Добре. И паска. Не! What the fuck? Добре. No. Няма го пазука. Пас. Принт. Добре. Дали ще бъде гол? И няма гол. Поред корнер. Добре, пара USB. Добре, да видим. Не, къде? Върти. Добре. Абе, вие видяхте, аз натиснах шут. Не, върви вратар. Така е. Нека да шути. What the fuck, как е за там, нали точка беше паднал. Добре. Отново пас. И спринт на педалите да тази гола. Шути. What the fuck? В града ли беше? Града. Стига. Добре, пак спринт. Добре бе, защо шути толкова късно? Още ви покажа снимка, че съм бил Реал Мадрид с 7-0. What the fuck? Кога бях по време? Трима човека се борим за една топка.
Добре, what the fuck, не мога да вкарам един гол. Добре. Трябва поне един гол. Добре, върди вратар. Познавам. Ох, наша. Един гол не мога да вкарам. Добре, върти вратар. Добре. Не ще ме докосва. Добре, гледам Никой. Добре. Това е гол! Това е гол! Гол, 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 гол! Направо ги разкъсвам. И сега гледай, гол, гол, гол. Добре, имаме 5 минути. Това не е наистина 5 минути, ами в играта са. Добре, 2 минути, 1 минута и ние сме победители. Има 2 минути добавени. Добре, добре, давай. Пас. Добре, давай. Не, тъкто се засили в помрата. Но няма нещо, поне сме победители. Добре. Сега да играем срещу Арсенал. Не. Нека срещу Арсенал. Добре. Не. Срещу Тотнъм. Не. Срещу Атлетико Мадрид играем. Добре. Почваме. Сега ще имаме позицията. Дано да имаме време да ви покажа снимката. Пас. Шут. What the fuck? Стига, от началото не мога да карам. Ами тъпката, давай. Още толкова не знам. Че ме извинете. Това е гол. Тук малко се издигава и дори не шутих. Първо си лезнах във вратата тъп. Изтискахме за сила. Добре. И това е гол! 2-0! 2-0!
за моя отбор. Но не мога да намеря откъде да напиша как да ми се казва отбора. Аз искам да ми се казва Барса номер 2. Добре, добре, няма значение. Добре, върви вратар. What the fuck, как ти вкарах? Добре, не е проблем за мен. Просто тогава направо ще тръгна. Боча. Добре, бе, какво направих? Майко! Колко съм глупав! Добре, сега вече, ако няма гол. Ако няма гол. What the fuck? Стига. Много голямо излагателство. Това се казваше гол. Това. 3-1. Опа, що ще бе? Добре. Няма го позволя. Добре. И се заключваме. Това наистина се наричаше гол. Ето това. Като една брава ги разкъсвам ги. Добре, дай по-бързо да свърша това по време, защото нямаме време. YouTube ми позволява клипите само до 15 минути. Това е гадно. Трябва, че доста да се вършаме. Имам още 2 минути. Не знам дали ще изчислят. Не. Добре, спасибо. Добре, давай. Паскаме бързо топката, давай, тук. Тук сме свободни, давай. Трябва да има гол. Трябва. Да, гол! Това вече се наричаше гол. Така да е, аз на всеки гол казвам това. Нарочно, за да се подкрепям. Добре, мисля, че няма да имаме време за снимката. И от тук пак сме свободни. Дали ще има гол? И отново гол. 6-1. Добре, имаме секунди. Добре, поне свърши. Бързо сега трябва да ви покажа снимката. Хайде. Добре, излизаме. И сега ще ви покажа снимката. Бързо. Галерия, бързо, давай. Чакай, не, това е с Рома. Не. Ето, както виждате, ако искате, ще ви приближа да видите, ето Реал Мадрид 7-0. Добре, това, аз бях за Reprot.bg, ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре и се абонирайте с мен. Довиждане. Дано да ви е харесал клипа.